Диагностика на главен работен компютър Master. В меню Диагностика можете да проверите различни части на електрониката за грешки. За да направите това, отидете на третата страница с софтуерни клавиши и натиснете този бутон. Тук можете да изберете за кои компоненти искате да отворите меню Диагностика. Ако натиснете Master, ще се покажат всички компоненти, контролирани директно от главния работен компютър. На първата страница, в нашия случай, това са радарният сензор, сензорът за работна позиция и вентилаторите. Радарните импулси се отброяват непрекъснато, докато машината работи. Стойността на сензора за работна позиция може да се види по-долу. 0 означава, че машината е в работна позиция. 1 означава, че машината е повдигната. В случай на дефект, кабелът на сензора за работна позиция може да бъде изключен. Тогава софтуерът ще счита, че машината винаги е в работна позиция и трябва да бъде активирана и деактивирана ръчно с главния превключвател. За вентилаторите, както и за радарния сензор, импулсите се броят непрекъснато. Можете да преминете към следващата страница с стрелката надясно. Тук можете да видите диагностиката на двигателя на дозатора. По подразбиране, това е двигателят на дозатор 1. Можете да го стартирате с софтуерния клавиш отдясно. Импулсите се броят непрекъснато, докато при консумация ток, милиампера, се показва текущата консумация на ток на двигателя на дозатора в милиампери. Освен това се показва състоянието на сензора в дозатора и сензора за ниво на запълване или сензора за празен дозатор. 1 означава празен, 0 означава пълен. Ако държите обект пред сензора, когато резервоарът е празен, той трябва да превключи. В случай на дефект на сензора, сензорите на машината могат просто да бъдат изключени. Тогава те винаги ще бъдат на 0 и софтуерът няма да показва никакви съобщения за грешки. Освен това, импулсите на вентилатора се показват тук отново. Следва сензорът за диференциално налягане. Той обикновено трябва да показва 0. В случай на бункер под налягане, херметичността на бункера се контролира с сензор. Следи се налягането в бункера. В случай на разлика в налягането, се показва предупредително съобщение и стойността тук ще бъде 1. Превключвателят за калибриране може да бъде проверен отдолу. И тук 0 означава изключен, 1 означава включен. Накрая, аналогично на предишната страница, се показват отново работната позиция и радарните импулси. Стрелката надясно ви отвежда до другите страници. Сензорите за втория дозатор се показват тук по същия начин, както на първата страница. Този бутон също стартира втория дозатор. На следващата страница можете да управлявате всички хидравлични функции ръчно и индивидуално. Обърнете внимание на предупреждението за сблъсък. Механизмите за безопасност, които предотвратяват сблъсъци по време на нормална работа, например при сгъване, тук вече не са активни. Предупреждението се потвърждава с ОК. Ако натиснете този бутон тук, съответният вентил се задейства и движението може да се извърши с хидравличния управляващ уред на трактора. Възможно е също така да се изпълняват няколко функции едновременно. Всички функции могат да бъдат деактивирани отново едновременно с помощта на този софтуерен клавиш. На тази машина символите означават повдигане или спускане, стартиране на процедурата по сгъване или разгъване и леви и десни маркири за релсова сеитба. Извитата стрелка в горния десен ъгъл ни връща към изглед диагностика. В зависимост от конфигурацията на машината, могат да се добавят допълнителни дозатори и други компоненти на машината в диагностиката на подчинен работен компютър Slave.